Здравейте, приятели! Радвам се, че имам възможността в това видео да споделя една важна информация с вас. Тази информация е свързана с доста често срещан проблем в електрохидравличната помпа на Mini Cooper R50, R53. Това е модификацията на купето, което се произвежда от 2002 година до към 2008-2009 година, точно преди фейслифта. Фейслифта на това купе вече е изцяло с електрическа кормилна рейка. Тук в случая с тази генерация имаме електрическа помпа, която е оборудвана с ротор, статор, като всеки един електрически компонент, четкодържател, платка, управление. Към нея има монтирана зъбна хидравлична помпа, която с въртенето на електрониката предава движението към хидравликата и по този начин рейката, която е изцяло хидравлична и работи на масло, позволява на волана да се върти леко. В повечето случаи, когато вашата помпа дефектира и волана ви стане тежък, имаме наличие на ето този проблем. Виждате основата на ротора, там където лежат четките, в какво състояние, колко много е износен. Повечето колеги и хора, които са разглобявали стартери, могат да видят същото явление. Там където имаме движение на четки, 99% проблемите са от тук. Вкопаването и изяждането на ротора. Вече няма как да предава правилно движение и спира да работи. Тази помпа според нас има един много голям недостатък. Електрониката, управлението на помпата е в едно с четкодържателя и ротора. Прекомерната работа на тази помпа няма как да е в друго състояние, тъй като тази помпа вече на 15, даже 20 години работа. Тя е изкарала това, което е било предвидено за нейния капацитет. Тези финни прашинки, този прах се отделя полекво по електрониката. Няма как да имаме охлаждане. Циркулацията на въздуха вътре в помпата е сведена до минимум. Този прах създава по-голяма температура, по този начин помпата загрява повече и води до допълнителен проблем. Може да видите тук, ето тук, където ми пръста се подава, как четкодържател е стопен. За съжаление, в момента платката не е при мен да ви покажа в какво състояние е тя, но тя е идентично състояние на това, което виждате тук. Ще ви покажа още един ротор, който е в подобно състояние. Виждате как е износен този, виждате този, но резултатът е един и същи. Помпата спира да работи. За да имаме крайен резултат на завършека на нашия ремонт, ние трябва да вложим в повечето случаи нови компоненти. За наша радост, тази помпа има от завода предлагат нов ротор. Може да го видите, пред вас ще махна и предпазната обвивка. Разполагаме с нови четкодържатели. Сглобката е това. Хиляди обороти, хиляди моточаса на тази помпа води до ето това. Може да ги сравните нов и стария. За да получим 100% възстановяване в заводски параметри на този компонент, ние трябва да монтираме нов ротор, нов четкодържател, електрониката се възстановява, при нужда се подменя с нова. Оттам нататък, след като електрическата част е възстановена и изгубена, преминаваме към механичната част, която е зъбна хидравлична помпа, куплирана с привод към тази ос. Съответно, когато ротора се завърти, при команда от електронния блок, тя предава движението си към самата зъбна помпа. Съответно, зъбната помпа, като се завърти, загребва маслото, препраща го към рейката и по този начин вие усещате крайния ефект от лекотата на волана. Набързо прескочваме, докато ви обяснявам какво е износването и каква е причината за износването на ротора на помпата на Mini Cooper. Искам да ви покажа. Това е сглобения вариант на нов ротор, корпус с електромагнити. Тук отдолу под тази част седи електрониката, управленията, плюс четкодържателя. Това е вида, в който се издава помпата. Сега ще ви покажа и сглобения вариант с механичната част. Черното, което виждате, е резервуара, разширителният съд, казанчето така нареченото. То е идеална част от помпата. Под този елемент се намира
зъбната помпа, която е копирана към електрониката. Това е 100% рециклирана помпа от нас, върната в заводски параметри. Имаме нов електромотор, възстановена ревизирана помпа и така може да гарантираме, че тази помпа отговаря на 100% на изискванията на производителя. С тези компоненти ние можем да гарантираме, че вашата електрическа помпа е възстановена 100% в заводски параметри. За всяка една електрическа помпа ние даваме 12 месеца пълна гаранция. Надявам се това видео да ви е било полезно. Може да оставите вашия коментар долу под пост по видеото. Може да последвате YouTube канала ни или да разберете повече за нас на automechanicgroup.bg. До скоро, приятели!